Пристигнах като изгряваща звезда. Върнах се като легенда. Харесайте видеото, споделете го в социалните мрежи и го коментирайте. Абонирайте се, ако не сте. Хайде да започваме. Пристигнах като изгряваща звезда. Върнах се като легенда. Роналдо се завръща в бащината къща. Предстои ни една красива и романтична приказка с недовършен край. Край, който се надявам да донесе още индивидуални успехи на Роналдо, както и на клубът от Манчестър. Мнозина фенове на Юнайтед бяха със свити сърца, когато разбраха, че има възможност Роналдо да премине в Сити. Имаше дори и такива, които палиха негови фанелки и вероятно бяха единици тези, които очакваха тази развръзка. Но романтиката в футбола се завърна. Завърна се в огромни количества след този трансфер. Сър Алекс Фъргюсън лично убедил Роналдо да направи тази стъпка. Неведнъж Кристиано е споделял, че за него сър Алекс Фъргюсън е като баща. Легендарният шотландец е разговарял и с менеджера на португалеца преди да се стигне до този трансфер. Твърди се, че опитният агент е намесил името на големия съперник на червените дяволи Манчестър Сити, за да активизира Юнайтед да си върне Роналдо. През 2015 година Роналдо каза: «Никога няма да отида в Манчестър Сити, срещу никакви пари, защото тук става въпрос за страст. Може да отида в Катар или във всеки друг клуб, но не и в Сити». Е, удържа на думата си. Респект, легендо! Роналдо се завръща след 12 години, там където започна да пише историята си с златни букви. Манчестър Юнайтед беше неговият трамплин към успехите, които спечели през тези 12 години. Манчестър Юнайтед го взе като нешлифован диамант и го шлифова и направи най-скъпоценният на света, за да го вземе обратно, макар и на 36 годишна възраст. Роналдо има какво да даде на този отбор. Новината е шокираща за футболния свят и за феновете на Ювентус. Говори се, че Роналдо е взел това решение след разговор с Алегри, в който е разбрал, че няма да е толкова водеща фигура в отбора, както до сега, и няма да има гарантирано титулярно място. След тази информация Роналдо е решил да каже: «Край! Тръгвам си!» Същото предполагам, че ще се случи с Меси след 2 години, след като изживее своята нова страст в ПСЖ и ще се завърне в своя дом Барселона. Поне така би била най-романтичната история и за Меси. Роналдо става най-скъпо платеният футболист на острова с 24 милиона годишна заплата. Браво, Роналдо, на 36 години заслужаваш го! Димитър Бербатов казва: «Ще е един от най-тъжните дни в футбола, когато Кристиано Роналдо спре да играе. Дори тези, които не го харесват, ще го усетят. Този ден ще дойде. Да се надяваме да е далеч във времето». But it's set up by a piece of genius from Dimitar Berbatov. Come on! Yeah! Ronaldo! Ronaldo! No!
Арсенал!